Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Женя Алексиева, до мен са група Фронтеро. Здравейте! Здрасти! Вие така вече 8 години, нали, сте заедно? Долу горе, да. Защо нямате още албум? Защото не ни остава време, може би. Да, това е. Това е основното, не ни остава време. От много участия или от други неща? Да, и участия, и просто живота е такъв, че на практика няма и пазар. И общо взето, ако запишем нещо, което сме започнали да правим, така или иначе, ще си бъде с идеята да остане нещо от това, което сме направили последните 7-8 години. Сега нещо записвате ли? Записваме, да. Започнахме първо парче, после ще запишем второ парче и така. Оборудвали сме си нещо като собствено студио и си правим нещата сами и после ще ги обработваме на друго място и така, подробности технически. А междувременно какви участия имате други освен тук на фестивала? По принцип свирим редовно в софийските клубове, основно в Сунгин Хол, като сега откриваме и нови ниши на нови места. Освен това, както и Данчо каза, си репетираме редовно в нашото студио, оправяме новите парчета, оформяме старите записи и в общи линии това е така, освен този фестивал, това са останалите ни участия. А вие всъщност разкажете ни как се събрахте, как започна групата, така да ви върна малко назад във времето. Ами как започна групата? Всички в един момент се озовахме в София. В началото бяхме аз, Георги и Петю, който е там и не го хваща камерата. Започнахме тримата. Аз имах няколко парчета готови, Петю имаше няколко парчета. Почнахме да свирим и по-късно, нали, смениха се различни музиканти, така, нали, групата. По едно време имахме тромпетист, после нямахме тромпетист, сменихме един-двама басисти и в крайна сметка в момента групата сме това. Мира е на баса, Марио е на акордеон, аз и Петю свирим на китари и пеем и Георги свири на барабани. Хареса ли ви това? Ние сме Фронтеро, по Music Space TV може да гледате това. Здрасти! We'll be right back.